Днес се провежда най-мащабната доброволческа инициатива да изчистим България заедно. Акции има в цялата страна. Мелина Василева е в компанията на нашите партньори, които облагородяват и почистват зелените площи пред НДК в София. Мелина, към теб. Здравейте! Точно така днес се провежда кампанията да изчистим България заедно. Ние се намираме в района на парка на НДК с едни от нашите партньори. А какво точно правят тук? Сега ще ни каже Кристина Харизанова. Здравейте! Какво правите тук на тази площадка днес? Здравейте! Днес сме се събрали тук, за да реновираме тази площадка, да боядисаме, да я освежим, да направим един още по-интересен кът за децата с нашите приятели, които се занимават с изкуство, с графити. Общо взето сме се събрали наистина, за да направим нещо хубаво за децата и за всички млади хора, които го ползват. А защо се включвате в кампанията? Кампанията, ние се включваме от самото начало в нея. Общо взето за нас тя се препокрива с една от ценностите ни, която е да правим България едно по-хубаво място, да създаваме нови детски съоръжения, детски площадки, да реновираме вече съществуващи. Така че общо взето това всъщност днес е продължение на наша инициатива, която сме стартирали преди години и общо взето важно е да не се прави само днес, а това да се прави всеки ден. Да, вие го правите. Къде друго да сте направили такива площадки? Имаме в Южния парк детска площадка е създадена изцяло от нас, както и фитнес. Имаме още 4 други фитнес съоръжения и още една детска площадка в Перник. Виждаме, че тук има и деца на вашите колеги. На какво ги учите, когато се включват в такива кампании да ви помагат? Общо взето, всеки, който доведе детето си, ние го подкрепяме с две ръце за това, което прави, защото е важно на децата да знаят, че трябва да се пази, че трябва да съхраняват това, което имат и да работят в посока да нещата, които ги заобикалят, да бъдат хубави и добре подредени, общо взето цветни. Добре, тук могат ли да се включват и хора, които се намират в района да ви помагат? Разбира се, всяка година се натъкваме на това, че все повече хора имат желание да се включват. Ама какво правите? Може ли да дойдем да помогнем? Абсолютно винаги сме отворени за доброволци. Добре, благодарим. Призоваваме всеки, който има желание днес да излезе и или да почисти, или да направи нещо за природата и да се включи в кампанията.